Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Също така останете до края на видеото, защото по някое време ще изтегля победителят за видеокартата, която раздавах предните дни. А сега, да започваме! Какво иска да чуе шефа? Работя за двама. Мисля, че е време да ми понижите заплатата. Ще удобно ли да остана и събота да работя? Ехе! Според мен няма нужда да наема. Това, който и шеф да го чуе, много ще се зарадва. Ама не мисля, че някой би искал да го направи. Какво стана? Какво? Един мъж ми каза, че ако ме удари дупето, ще ми даде близалка. На теб ти е дал синя? На теб ти е дал голяма? Ясно! Забила на телефон. Плюс една нова фобия. Оле-ли! Мать, а на второй раз так меня прилетает. Это пиздец. Беше малко нападната. Напсува го. А то се връща за още една атака. Гледа, майко, представяте ли си? Хорите си, така изведнъж някаква птица ви атакува. Лицето ти е като конски гъс в атака. А. Смърдиш на лайна. Толкова си дебел, че ми заглушаваш интернета. Ихе. А, и не съм виждала по-смотано куче от твоето. О! Ей, ся! Изпроси си боя! Да не съм чул и една думичка за моя пици курчо! Лицето ти е като... What the fuck? Какво е това име? Когато ми даде гранули след 5 минути, извади кифтетата. Ти ще ме мамиш ли? Ах ти! Сега и кифтенца ще искам, нали? Моето куче пък прави обратните номера. Първо изчаква ние да го нахраним и след това отива и си изяжда неговото. Тук онзи ден ги храни се гълъбите, те затова идват при вас. Аз не храна гълъби, те са гадни глъкови лицето. Да. Как им сипа? Извинявам се, тук много луди казват, че има в този квартал. Саме луди имал. Саме страх да минавам. Няма. Няма ли? Няма такива, не се пили се. До всякъде са. Не се притеснявай. Господин, за крадене на гепне, за много гепне, тук седи. А? Иди се, нали, с чипове. Господин, обаче ще ще се навия. Патронче да го врътнем житнията, да се компания. Моля? Патронче житния да го врътнем. Не искате житния? Нещо по-скъпичко май. Въпреки, че нямам представа колко струва това. Не, Любо, как си? Любо. Кой е Любо? Не, ще бъркаш. Не бъркам. То него ще го помислят за утмай. Грешиш. Грешиш, момче. Гащите ми фръкнаха горе от простора. А. Вие ме питахте преди по... Да, да, за гълъбите, да. Аз тук, понеже видях... Не живеете вие, че така съм. Някъде тук не живеете. Добре, какъв е шансът да срещне човека два пъти? Той си пива нещо там и си хапва и... Изведнъж гълъби и гащи... Знаеш ли ти си част от бащата си? Да. Защо си ги направил? Ай, бащата. Не, баваш се. А. Бича тръгна си, търка ръцете. Оли-ли. А той доста се е нашарил. Оф, съседа и плейлист. 3.40. Майко мила. А! Не! Не и това! Съседа ти е луд. Типичен трохар със скъпа кола. Така. Транзишъна не стара много добре, ма нищо. Каква е тази нова придобивка? Тя внимавай да не нацапаш. Възможно най-ефтият дете имаш и фемкар. Какво зареждам по зеленчук. Ужас! Как най-ефтината придобивка, гледай коста е! Пиано лак, тъчскрин, мъцкрин. Това антена няма ли това радио, бе? Това не работи, бе. Бах ти колат. Ужас! Жабки, мапки, гус, мус. Браво, бе, ти бая си тръпнал, бе, а? Брат, то хуше обикалю, ама дай поне си делним горилото, че това месец ма чакат сметки, метки, всичко на мен чака ма една. Ти пак от ли си къв проблем да са парите? Вземи 5 лева тази вечер за нафта. Ага. Ти баш са, бе. 2000 лева ми е само лизинга това месец, бе. Много бе, брат.
Няма обикаляме. Лизинга няма. Еми. Тъй то. В България можеш да живееш в някаква саборетина, ама отпред е тупалката, трябва да е на лице. Няма как. Какво ме попита току-що? Когато мъжът ти винаги те затапва. Да го измием. Да го измием? Да. Ами, може да го измием. Ама ще дойдеш ли с мен да го измием или... Докато палим камината, ти може... ние може да го измием. А така, браво, браво. Ако искаш да караш мотор, нямаш пари за книжка или мотор, това е за теб. What? Взимаш един стол, който... Тротилетко мотор. Препоръчвам да си сложите и каска. Да, за безопасност. Това е здраво. Това как ще се изгърбиш някъде? Тротилетка сега, може и на лизинг. То всичко може и на лизинг. Да, ученици две, на три, абитуриентски... Четири. Ау, 2024-та! 9, 8, 9, айде! 11, 12... Забрай до къде стигна! Някой има ли вейп? Вейп а, така. Ли някой? Мамо, яма снимай, ма! Ама отдалече да, да се вижда всичко. Татуса да се вижда, татуса. Разбира се! И чам, Оле, така. Десо, ма! Айде, ма! Едно! Ела, заедно да си стиваме! Оле, ма, Десо, много си яка, ма! Обдезе тая рокля. От Стара Загора! 2500. Нямам търпение вече да се разбия. Какъв кеф само. Яс. И до вечера роклите мазало. БМВ-та. Знаете, аз с Аудито. Какво ще кажеш за роклята? Топ парцалче. Много яка. Секретеншени съм, да. Не си личи не. Иначе, нали? Играм не си личи. Да. Ай се снимаме. Идвай. Запазвай, идвайте, се снимаме. Айде, ко са правите, бе? Айде всички, идвайте, се снимаме. Една. 5 години едва се търпят. Обаче накрая всички реват. Аз пък нямах търпение да си тръгна просто. Спаски, ти чуваш ли се, ма? Как така ще събират по 200 лева на човек за подарък на класата? Това са 30 ученика по 200 лева, са 8000 лева. Какво ще и когото тая пачама, апартамент? Иване, престани да говориш така. Все пак това е неговата класа. Заслужава и 10 000 лева да съберат. Колко години била тази жена с тези деца? Нали? Тя втора майка. Ако беше майка, ще да съм спал с нея. Какво? Спаски, ти чуваш ли? Как така? Ванка да си проси шамарите. 30 метра, завийте наляво. Лина, писна ми тая навигация, само говори човек постоянно. Завийте наляво. Завийте наляво. Нали каза, че искаш GPS? Казах ти, че искам GPS, не най-добрата ти приятелка да е с нас постоянно. Ако имате проблем с това, след 30 метра си го наврете отзад. 30 метра, завийте наляво. Е, не! Това не го очаквах. Спатия. Оле, пас. Човекът, който не може да играе от. Пас. Как ще кажеш без коз? Ей, казал съм спатия. Е, сега ще го видим този велик без коз. Сега няма да има туста, ли? Айде, майсторе. Чай, че играе тук един напечен без коз. Ааа. 50. За това ти си. Айде. Пишете играта. Колко е резултата? 145 на 82 за нас. Е, как 82, нали? До сега бяхме 90. Ти как смяташ? Всичко кос. Пас. Аз имам 6 карти. Ще трябва да развалим играта. И 6 карти. И 6 карти. Спатия. Е, не, тъй като стара е, направо ми се ревей на мен. Когато майка ти ти звънне да прибереш прането, че вали. Еее, той я мързел. Чадър ще им сложи, обаче няма да ги приберем. Ей, мерзляк, когато какво е това? Когато се изтървеш където не трябва. Какво е това? Какво направи? Какво е това? Деличко, ти добре е ли сладко? Си? Какво избърташ глава? И на мен не ми е хубаво. Нали знаеш къде си ходи? О, сладурче. Ей, мерзляк. Махайте се тук веднага. Махайте се! Когато искат да ме водят на разходка, махайте се тук! Напускайте живота ме тук! Моето кученце, буквално. Оф, когато решиш да си продадеш нещата на FOLX. Това е друг пич, миналия път. Не помня кой бях всъщност. За любов са, а ви искам да ви питам колко спано време е спано така на него. Са над 10 години и не знам. Не. Как го пепсува? На това ли го? Въобще не е спано. Ние в нашото сме. Той е за украса. На това ли го са правени само помени. А. Да, помени. Той се отказа. Чуй ти, луканката не може да си издее. Е, след малко ще е следващия. Така. Ние тук бе. И той е за?
Ало. Здравейте. Да, здравейте. За микроволновата? Да. Топли ли? Ами в нашето място ни обичаме много горещо. Само нагрява ли? Може ли да нагрява? Не ни нагрява. Ние вкъщи едем само дълбоко замразена храна. За всяка година си сменяме фасетите, с държавни зъби си сменяме зъби, а по принцип си топлим храната отвънка на тераста на слънцето. Не бога вече, спасете ма, боля ви се, бе. Ей, куда? Слушай, бе, последния здравейте. Продукт. Здравейте, звъня за рутера. Рутера, така, рутера е бежичен. Свързва се към някакви сателити и аз не мога да ти кажа кои са тия сателити, сигурно са не има мъзгът фърчат по 24-7. Фърна 204 гигахерца сигнал, бежичен е пак, повтарям. Фаща са долу от мазата, като си цъкнеш телефона и фащаш интернет, разбираш ли? Да, разбирам ви, ма пак искам да питам. Да, питайте. Ами добре, ама те сега тия бежични кабели откъде да ги взема и как да ги вържа, че чак в мазата да фана ня? Ей, сега ще кажа как се връзва. Как се връзва бежичното. Топ! Баба, let's go! Оу! Заставай! Ко ме гледаш? Бабо, аз грозен ли съм? Не знам, питай приятелката си. Оу! Ама аз си нямам приятелка. Оу! Именно. Миленькия. Как се напъва? Реалитита. Обожавам. Big Brother, Insta Queen. Гледал съм почти всичко, но просто не можах да издържа Miss Plus Size. Наскоро обаче попаднах на поп-фолк песен на една от участничките. Не ме разчеквайте, обаче мисля, че реално има потенциал. С помощта на колелото на късмета ще опитам да повестирам този хит в тотално различен жанр и ще правим светето в стила на Evanescence. Това е буквално любимата ми група някога, завинаги. Evanescence са хард рок група, но вплитат елементи и на класическа музика. Затова започвам с огромен оркестър. 100% ще направи жестока песен. Продължавам с пиано мелодия като от скандинавско погребение. Сега е ред и на любимите ми power акорди. Остават само барабани, на които да мятаме буйните си кадрици. А така. И крайният резултат е... Зла порода. Добре, да чуем. Сън, че за тебе желанието вече съм, че в моя ген се раискат мен и че пак съм в краката ми всеки ден и аз съм оставим на мира сега. Това е жестоко. Лайф, как се бръмча, стискаш ти емоциятите, че тоя за тебе вече не го е бе. Това на края не очаквах да го изпее, между другото. Няма нещо, което да не е пипнал и да не го е направил супер. Аз ти чакам все още песента от Баркола на Red Bull, между другото. Сега, за да изтегля победителят от раздаването на видеокартата, трябва да изтегля по един човек от последните 16 видеа и да взема един човек от Дискорда, защото там имаше едно бонус записване. Така, да се захващаме за работа, защото това ще отнеме време. Ето и първият човек, който ще се бори за видеокартата и неговият коментар. Аз директно ще им взимам линковете от каналите, защото ще ми е по-лесно така да ги намеря след това. Ох, да ви кажа честно, това нещо ще отнеме адски много време. Тук вече може да видите част от хората, които съм изтеглил, но става адски бавно. На първият, между другото, забравих да му копирам коментара, но нищо да е. На останалите съм ги взел. Аз мисля, че първото тегане всъщност го заснех, така че няма да има проблеми. Продължаваме към следващите и така, докато не вземем от всяко едно видео, в което съм казал за giveaway-а. Останаха последни две видеа. Зареждаме хората и от тях. Опалянка. И стигнахме до последното видео, в което споменахме за раздаването. Това, между другото, е предпоследният човек. Мисля, че нито един не се е повторил, което е много добре. Поне така, като гледам отгоре-отгоре. Защото имаше шанс някой да се повтори при толкова много хора. Сега трябва да изтегля и човек от тук, защото казах, който реагира с сърце на раздаването в Дискорд. Ако някой не е влязъл в Дискорда ми, може да го направи и тук няма да изпускате нито едно видео, нито един лайв. И нито едно раздаване, защото всеки път пускам анонс и по този начин ви излизат известия. Така,
имаме 46 реакции. 1 до 46, числото е 42. Ще започна с обратно броене тогава. Най-отдолу. 46, 45, 44, 43 и 42 е Благовойн БГ. Нека копирам цялото всъщност, защото едното мисля, че му е името в сървъра ми, а другото Discord тага му. Така. Еле, Миро беше отгоре. Шанс. Той идва редовно на лайфовете ми, ако някой не знае кой е. И сега, след като имаме всичките тези 17 човека, е време да видим кой ще спечели видеокартата. Включваме отново рандъм number генератор от 2 до 18. И победителят е номер 11. Това е човекът с ето този канал. Никола Илиев. Братле, ще те помоля да напишеш коментар под това видео и да се свържа с теб. Защото не виждам тук никаква информация за теб. Няма как аз да се свържа, освен ако ти не ми пишеш коментар под видеото. Честно да ти кажа, ти си най-готиният геймер в България. Изтеглил си играта. Това е неговият коментар. Братле, очаквам да ми пишеш, аз те отбелязвам. Ако не ми пишеш в рамките на 5 дни, ще изтегля друг победител от избраните хора тук. А сега да се връщаме към видеото. Прибира се веднъж в дискотека, веднъж ми се е случвало. И първо ми звъни в 12, спиш ли, идвам си, аз казвам не. А вие вече живеете заедно. Да. И аз му казвам не, чакам те. И той ми казва добре. И аз казвам си лягам ли, не, не, идвам си. Аз казвам добре, 12, 10, 15, той на 3 минути в дискотека. Един часа, 2, 3. 12 часа аз на детска дискотека ли съм бил, бе, Миша? Пиле, ти след бара, ти се прибираш. И бара и дискотеката са един до друг и ти ми кажеш, идвай, идвам ти, чакай ме, аз си го чакам. И става един, два, три, ма викам, са нямам се, но те досадните жени, дето го преценяваш, си чакам, просто може да се забавя. И става 6 часа сутринта, събуждам от бутане в ключалката с ключа, звъни по телефона, сменила си ключа ли? Добре ли си? И излизам пред вратата, гледам моя мъж, с друго яке си идва, с други ключове и бута в ключалката. И въобще, не осъзнава. Просто си им приятел си бехме разменили якетата. Той не беше разбрал, просто ти насилствено беше тръгнал неговото си, беше тръгнал. И е така се прибра моето мъжленце при мен. Моя защита искам да кажа, че много се приличаха якетата. Да, негото беше кафяво кожено, а да, на момчето беше черно дълго. Черно. Черно дълго и не кожено, но иначе бяха едно към едно. Прибира се веднъж. Оф, сърищата има значение, сърищата ми. Какво ще стане сега? Абе, опа. Абе, абе, хора. Абе, хора, какво става, бе? Кълве ли? Кое е ли кълве, брат? Брат, риба, бе, риба дали има? Не, брат, каква е риба, дай по-сериозно. По-сериозно, а? Извинете, господа, исках да питам дали вашата кука хваща рибка. What the fuck? Брат, ара постригвай, бе. Е, не! Това е бах ти дивото! Айде, кучето се стресна от това, на което са го вързали. Бягай, Ерекси! Бягай за живота си! Миличкото! Много храна, брат, са ли? Да, много храна. Когато е една година по-малка. Това ти поправя. Брат, и там, виждаш ли на люкце много са да са люля? По-леко, по-леко да ни паднеш. Пфф. Е, няма лошо е да се люлю, е тя много пораснала. Пораста, брат, да, браво. Ти твоята кошка. А, лошо. И моята, е, 5 часа стана, трябва да взема детска градина, брат, се закъснявам. Айде, айде. Айде, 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 детската градина пък нея. Много храна, брат, са ли. Сега ли тръгна да спиш? Айде, де, мързел. Нито сутрин, нито вечер ми даваш да спя, тръгвай. Давай, искам да видя сега как спи. Търчиш и навсякъде ходиш, създаваш шумове. Айди! Няма. Не мога да спа от тебе! Давай. Айди да ви даде! Айди сега тичай. Сега ли тръгна да спиш? Ага за животните. Нито сутрин, нито вечер. Моето пък постоянно спи. Да спя, тръгвай. Той винаги минаваше от моята страна на колата, отваряше ми вратата, а комшийките завиждаха. Ого! Мислиха си, ооо, какъв джентълмен, как само се държи с нея. Само аз знаех, че дръжката отвътре е счупена. Точно минаваш от моята страна на колата, отваряш ми вратата, а кумшийките. Друг, иди на психолог аз. Не ми трябва психолог. Е, не, моля! Тя,
Той сигурно се пише с други. Той съвера му отделяйки една мозъчна клетка. Проклинах си живота. Вървях назад, а не напред. Припадам! И падех от високо, но не пристано. Какво слушам? Лето движи най-на-на-на-на-на. Ти не си родена за сълзи. Тирини. О, не, въздух. Ти сплаква. Ай, много цял концерт. Сълзи. О, не. Ама се карат във филма. Так, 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 русата, сладката, яката, малката, зивта, упалката. И хиляди слънца да засветят в този свят. Е, дай малко по-живо. Твоята усмив. Чуме за секунда. О, не. Дано качат втора част на това. Оная високата със странното лице дойде и изяде 8 джунера. Та ми продадохте 10. Ми, what? Нямаше повече пари. Поред мен ма харесва. Вика ми съкровище. Поред мен вика съкровище, защото иска да те зарови някъде, където никой да не те открие. Прав си, шефе. Нали? Мисля, че сутринта видях да си купува лопата от практикер. Ей, съкровище. Шефе. А! Оная пак ето. Шефе. Аз щях да избягам. Маймунче? Абе, днес много животни, бе! Кво ще й дадеш? Замина си човека! Брокер в днешно време. Ще продава тази развалина, нали кво? Оп! Как е хавата? Как е? Добър ден! Остал 40 минути чакам, кво е това нещо? Топа, голема работа е станала. И Макси малко работа, трябваше едни мацки да почерпам. Там и някой отзад изнася. Не, няма значение. Ела да ти покажем са имота, защото аз много бързам. Корпорацията е топ. Аха! Нека те разведа. Единствен жител? По принцип трябва достатъчно контакти, има ли? Ти си високи чък. Ще ти свършат работа. На тавана. Е, има нужда от тук там е някоя друга корекция, ама няма нали? Как. Малко нали, да знаеш? Се поремонтира. Само ковчега влизаш, всичко е готово. Вътре всичко си има в ковчега. А иначе съседите как са? О, няма прекрасни. Ги. Никакви проблеми. Не пускай, като так. И така. Добре, там са, там са, има някакви. Само доставаш капаро, защото наистина опашката е страхотна за това имот, аз не мога да задържа на дълго време. Чакай, стой. Значи все още не. Имам един друг оглед малко по-късно днеска и тогава... А, о, не. Така ли? Друг Трълз. Оглед. Добре, аз жал с тебе на другия оглед. Не бе, аз жал с тебе на другия оглед да вида. Нещо да те не измамат, са. Аз съм ти приятел. Случай. Преди всичко, приятел. Здравейте. Цена 10, дубъл 1. Готови? Така. Начало. Стоп. Малко повече емоция. Може ли? Ти едно тако мяу. Дай да го направи. Готови? Боля. Начало. Стоп! Все едно си царя на животните, разбираш ли? Искам да издръмжиш. Какво ма гледаш като гръмна сцена, сме го репетирали? Хванал си давай. На кълъп и сега в момента си бесен. Тигър! Нали? Какво мислиш, уши? Потупай се с лапа в гърдите. Покажи кой си. Айде! Начало! Стоп! Ергена ти гляда по-добре от тебе. Аз ли не мога да... Аз ли не ще говоря това хутарак. О, продуцента. Актьор е пълен професионалист. Да, справя се отлично. А, тръгва си. Хайде. Имай късмета да си тръгнеш. Върни се веднага, докато не го направиш. Начало! Стоп! Намерете ми друга котка! Няма да е тая. Японците не са това, което бяха. Боже господи! Защо мен? Ще те нападне, нали? О, не. О, не. No, please. Бягай! Please, no. Бягай! Please, no. Алили! Как се засили? Опитваш се да се базикаш така, с приятел като ти. Така, сега прави като мене. О, знам какво ще направи. Той ще го изяде вместо нея. Така, натам. Ам!
За кого му прави сега това? Тя май не е гледала TikTok. Ай, дай ми твоето сега. Мама. Не, дай ми го. Дай. Бе, ай, дай ми го, ти казвам, че... Дай, че ще теж може. Пича, не му стискаше да го изяде и него. Що всеки път трябва нищо да правиш, да ме използваш мене и винаги аз да страдам от тия клипове. Ама аз мислих, че е забавно. Ми ти само да им мислиш, ама Ашко, сега аз имам сникърс, пък ти нямаш. Ти е тъпо. Тъпак. Е, братле. Спече се. А ти днес ще се учим да караме баланс колело. Уникален хит на пазара, много лесно се кара. Мама сега ще донесе каска на коленки всичко, моите момченци. Тати отзад ще помага. Е, дай сега като малък да видиш ти. Качвай се веднага и потегляй. Бащите преди. Даже и на голямото. Ще ти дам да пробваш. Имай късмета да паднеш. Или да си го отраскал. Едно време от ей тук пъхахме крачето. Като ти висока рамката, това е. Колело да ти купя пари нямам. Баланс колело. Значи баланс колело, бе. Ейти колело, други колелета няма. Помощ ли колелета ли? Като ти шибна един шамар, знаеш ли помощ ли колелета ще дам? Аз ви казах. Маганка, бе. Взимай колелото и мисли му. Ай си паднал. Точно така, момчето ми, бра. Падна ли? Е, го убили ми рамката. Ела сега това пердаша. Край, прибираме колелото. Повече няма. Ти не можеш да караш, бе, ще ми щупиш колело. Ще има интересу, айде. Айде, да си се научил като малък. Нов тренд. Браво, ще ми подадеш телефона. Така. И какво ма гледаш, брат? Бензина е скъп. Сега е малко поевтинял, май. Много, ще ми подадеш телефона. Какво ти е? Май, само стара и живот. Имам 4 лева. Имай как не са. Гигантския стич. Вой, нали ще го спечелят с 4 лева? Дай си смета. Не, не върви на добре. 3 лева. Раз, два! О, what? Спечелиха го! Jesus! Е, това е бакти късмета! Я да видим колко е голямо наистина, извади го! Айде, скарай го! Улили! Улили! Определено бих го взел този стич. Брутален е. И на изгодна цена го взе. Преди това не ми се мисли колко пари са набили обаче хората. Какво става тук? Всеки мъж трябва да притежава блендер. Уляля! Как да не я слушаш? Това е топ реклама за блендери. Така. Тя си тръгна. Оп. Намалиха го. О, връща се. Продължа. Е, не. Зарядното, гледайки ни как си тръгваме от хотела. Да виждане. Руски чека. Поничка. Ти чека поничка? What? Е, не бях виждал някой да се разбива на телата така. Майко мила. What the fuck? Пича. Съсипа колата с... Томатен сок или сос, това не знам, ама... Ай. Добре, чакаме да умре. Започна. Айде, двигателче. Бъй, тая кола безсмъртна. Изсипа го цялото. Рип. Аз пишех на мама, че още никак не ме изкарала да се изпишкам. Цял ден лежи, яде чипс. Чипс. Без да ми даде. И ме удри по дупето, защото започнах да лая. Миличката включи. Не, извинете. Извинете. Къде тук мога да намеря трева? Питат за трева. Каква музика слушам? Кемалцо и дере. Чисти сами ръце.
Извинете, извинете. What the fuck? Това не го очаквах. Ами хора, до тук ще приключваме. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао. И до утре.